Добър вечер и честито Рождество Христово с пожелания за здраве и топлина в сърцата. През утрешния ден ще бъде слънчево и температурите ще останат високи за края на годината. Сутринта на места в низините и котловините ще се образуват мъгли. Минималните температури ще са между минус 2 и 3 градуса, максималните предимно между 9 и 14 градуса, в София около 12. Атмосферното налягане ще бъде по-високо от средното за декември. Планините ще бъде слънчево, ще духа умерен по билата и силен вятър от запад-югозапад. Максималната температура на 1200 метра ще е 9 градуса, а на 2000 метра около 4. И на Балканския полуостров ще бъде предимно слънчево и топло. Временни увеличения на облачността ще има главно над западните райони, но валежи не се очакват. Над Пиренеите, в Апенините и по-голямата част от източна Европа ще бъде облачно с валежи. Сняг ще вали над почти целия скандинавски полуостров и по-голямата част от Европейска Русия. Преди обяд над Централна Европа ще бъде предимно слънчево. У нас в сряда в равнините и низините ще се образуват мъгли. В планинските райони ще е слънчево и по-топло. В четвъртък и петък ще преобладава облачно време. На отделни места в страната ще превали слаб дъжд, а при вечер с усилване на вятъра в планинските райони на места в Североизточна България дъждът ще премине в сняг, но бързо ще спре. Такава е прогнозата за времето. Приятна празнична вечер!